Устойчивото жилищно строителство не е просто модна тенденция, то е решение на глобални предизвикателства. Сградите са отговорни за около 40% от енергийното потребление и значителна част от вредните емисии, което означава, че начинът, по който живеем, пряко влияе върху планетата. Но какво всъщност прави едно жилище устойчиво? Става въпрос за създаване на домове, които са енергийно ефективни, използват устойчиви материали и свеждат отпадъците до минимум. От соларни панели, които улавят енергията на Слънцето, до интелигентна изолация, която намалява разхода на енергия, устойчивите домове са проектирани да пазят както околната среда, така и хората, които живеят в тях. Устойчивото жилище не е само полезно за природата, то създава по-здравословна и по-достъпна среда за живот. Намалява замърсяването и разходите за енергия, като същевременно помага в борбата с енергийната бедност. В някои страни, като Германия, вече е задължително новите сгради да включват възобновяеми енергийни източници, като соларни системи, за да отговорят на националните енергийни цели. В условията на климатични промени и свръхпотребление, устойчивото жилище предлага реална възможност за промяна. Всяка стъпка към позелени домове ни приближава до по-устойчиво бъдеще.